много ми е хубава вашата компания, обаче за пореден път бързо ни свършва времето. Да. Трябва да се виждаме по-често. Може би трябва да правим през няколко месеца, не през година, а през няколко месеца да се събираме такива приятели от Благоевград, от нашето си място. Кристинче, като се прибереш на всички мои роднини, мои приятели там в Благоевград, да предадеш искрени поздрави. Да, имам приятелка, твоя Леля, Доби, да. Така че първо на нея ще кажа. Първо на нея и на всички други приятели в Благоевград. На вас, госпожо Стоименова, искаме да завършим с най-големия хит. Песен, която се пее и до ден днешен. Една песен съдба, точно вие да изпеете. Това е Никола. Песен, която Димитър Янев написва, естествено, това е една от песните, която е политически била и ангажирана, но независимо от това, тя и до ден днешен не носи този белег. Тя е за Никола. И наистина тази чувственост, която е Димитър Янев имаше, да създава песни толкова близки до българската душевност. Имала майка едно мичедо. Това е просто гениално. И да ви се падне точно на вас да изпеете тая песен, голям късмет. Оставили сте със златни букви името си в нашата култура. Благодаря. Благодаря. Помните ли как точно до вас достигна? Да, разбира се. Ако трябва да разкажа с няколко думи, бяха се събрали с професор Стефанов от тях и двамата композитори и ми се обаждат вкъщи. Ела, имаме изненада за тебе. Те се усещали, че песента ще стане хубава? И отивам аз. Естествено, трябва да се подчина на професора. Отивам и ги намирам двамата на пианото. И ми почват да ми изсвирват песента и да я Митко пееше много добре. Той интерпретираше своите песни много... Прекрасно, да. По-прекрасен начин с акордеона, да. И изпя ми песента и казва, тази песен съм я направил, така че знам, че ти най-добре ще я представиш, най-добре ще я изпееш, чуя сега цялата и така. Така започна тази песен. И така и до ден днешен. И до ден днешен. Колко певци я пеят. Няма място в България, където не се пее тази песен. Няма ресторант, няма кръчма. Тази песен се пее постоянно. И аз много съм щастлив, че мога да съм тук до човека, който е записал и който е направил за една нощ хит, както се казва. За една нощ тази песен става голям хит. Искам да ви благодаря, че бяхте мои гости. Завършваме с Никола. Няма как да не завършим с Никола. Завършваме с тази невероятна песен. Памет на Кирил Стефанов, на Димитър Янев, на всички приятели, на Илия Ергиров, на всички големи български композитори и певци, които са били и са създали това, което ние в момента интерпретираме и пеем. Специално за тях, а и за вас, благодаря ви, че бяхме отново заедно. Искам да сте здрава и не чак след една година, пак да се видим тук, само да сме здрави. Само да сме здрави. Благодаря много и аз за благодаря ви, момичета, че бяхте тук. Всичко най-хубаво. Благодарим. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Останете с вечния хит Никола. Аз съм Владислав Славов и ви очаквам отново следващата неделя с много любов.
Бастин.